Господине, как се казвате ви? Серафим. И аз си завъртете главата наляво, надясно. Не можете. Не. Това е движението. Това е. Имате заболяване Бехтерев. Да. По техни такова. Така. Това ти е лекарската диагноза. Да. Бехтерев. Лекарите Бехтерев не лекуват. Така. Така. Сега това е първия запис. За първи път се виждаме. Започваме да лекуваме Бехтерев. И след като ви излекувам, ще направим пак запис. За да покажем на хората, че Бехтерев се лекува. Добре. Добре, започваме. Така, господине, да? Преди малко направихме запис, че почваме Бехтерев да лекуваме. Да. Направихме първата процедура. Кажете, каква е разликата? Разлика има доста. Движението на врата ми се подобри и на гърба. И на гърба? Да. В раменете ми е по-добре сега движението. По-добре. По-освободено. Да, врата почна да се движи по-малко. Да. Преди той беше скован въобще. Абсолютно. Няма този градус. Вече имате ли вяра? Да, разбира се. Добре.